to Die! Какво става, приятели? Днеска ще играем Dumb Ways to Die. Така, ще видиме. Ари зареди, бе, брат. Знаете ли, че вече има и четвърта част на Dumb Ways to Die? Това не мога да го повярвам на Втората част на Dumb Ways to Die беше такава. Втората част на Dumb Ways to Die беше платена, а сега е безплатна. О, това е ново. Това е ново. Това е ново. Това е ново, брат. Това е ново. Готово. Айде, готово. Стига с тия гадни талки реклами. Това са най-гадните реклами. Знаете ли, които са съществували някога? Мамо! Точно тази песен ли трябва да намираш във Фейсбук? Мамо, не ме убивай, моля те! Не и тази песен, АПТ. Добре, че не казах реалното име. Ще ме накара да си издам тайната кой хареса от нашето училище момиче. Добре, поне не казах Жокера. Добре, че... това го знам. Айде, да паднеш по стълбите! Това пак е много. Бърх. Уи! Какво ти извика току-що? Wait, what? Тези гадни реклами на Тему толкова ги мразя, че искам да пукнат. Не, няма да купувам вашите лъжливи скъпани покани или каквото да е. Направих го преди да ми свърши времето. Не! Знам къде е хора. Хора, гледайте са. Аз съм най-умният човек на света. Видяхте ли, бе? Now keep up. Какво означава това? Това го знам вече, това ниво. Преди не съм стигнал толкова висок резултат. Не, наистина не се шегувам. Едно много дразнещо ниво знам. Айде! Да не ви прегази трейна! Бръх! Айде да паднеш по стълбите! Уаа! О, фак! Фастър! О! Това го знам! Вече разбрах какво трябва да направя тук. Драго! Йей! Зайо байо! О мага, брат! Не съм стигнал такова. Бях бърз. Dumb Ways to Die. Не ми трябват вашите патрони, ма бегайте! Тук е. Тук. Yes! Това е защото вече... Това е...
като на Among Us играта. О, не остана ми само един живот. Yes, тъпвам! О, на един живот съм. О, това го знам! Какво? Вижте колко съм добър. Вау. Аз съм си добър. Не, искам да ми... Айде това, защото нямам друго. О, без бради. Dumb ways to die. О, без очила. Не, това е женско. Просто ще го махна. Не искам да виждам те му. Защото те не са хубави. Аз не ги обичам. Бръс. Изстрелват се дупки. Чели! Опа, извинявай, Мечо. Нали не съм те дразнил? Ау, бе, тъп човек. Бле! А как усмивката може да му остава? Yes, bе! Айде, чао!